Здравейте, приятели! Това са бебета Богомолки Хериодули. Те се излюбват от отеката си. Те в момента им съхнат краката, защото те вътре са смачкани и са им мокри краката. И затова в момента съхнат. Така че да. Ето ги. Така че това беше от мен, хора. Аз съм Мантис, БГ и до нови срещи.